мен, благодаря за поканата. Аз лично се надявах да има възможност да чуем представители на други институции, преди госпожа Манолова да влезем в диалог. Така или иначе, факт е новият изборен кодекс, а дали той е нов и дали изборите и отчитането на резултатите от тях ще се ползват с по-различен медиен отзвук, ще стане ясно след първите такива, които ще бъдат проведени по него. От това, което бе презентирано като нови положения, от това, което сподели госпожа Манолова, за нас е изключително опасно за такъв обем промени, са безспорни, никой не може да отрече, че няма промени, да се тръгва на изцяло нов изборен кодекс и изцяло по нов начин кодифициране на сложната материя за произвеждането на изборите. Затова така с усмивка чух оптимистичното очакване, че следващите 5 години това ще бъде Централната избирателна комисия, по която ще работи за изборите. Дано не сме прави и дано не се случва така, че в резултат на проведени избори всяко едно ново парламентарно мнозинство да не тръгва да сменява изборните правила. И както вече по добра наша традиция това се случва, винаги в навечерието на конкретен вид избор, за да ни се налага да смятаме колко са дните на президента за налагане на вето, дали са 8 или 15 по Конституция. Това е следващия спор, който ще се обсъжда в обществото. Преди да сме видяли ефекта от новите правила, след като те вече са факт, за мен като представител на опозицията е нужно много внимателно те да бъдат коментирани. Категорично обаче няма как да се съгласим, че за първи път с тези правила българските граждани можело да гласуват за личности. Та в кой точно вид избор ще се случи, освен във възможността, облегчените условия, нещо, което е безспорно, за издигане от инициативни комитети на кандидати за участие в избори. Тук категорично ще има силно застъпен мажоритарен елемент. След като бе отхвърлено предложението за смесена избирателна система, мажоритарният елемент остана само в пропорционалните листи на партиите и на коалициите. За два от вотовете, тези за народни представители и за общински съветници, веднъж кандидатите безспорно са посочени от партиите и от коалициите. Втори път, с това, което се случи в пленарна зала, без да се полира предложение между първо и второ четене, с много условности дали е редакционно предложение и дали може да се случи с оглед правилата на правилника, стана така, че водачът на листата е несменяем. Ако това е силният мажоритарен елемент и ако това за първи път ще се случи след провеждането на избори по този кодекс, аз мисля, че това е обикновена заблуда за хората. Идвам от моя избирателен район през тези почивни дни. Огромно, аз казвам неразбиране, защото хората още не знаят как точно са разписани правилата за номериране на бюлетините. Но тъй като госпожа Манолова каза, че по този начин се преодолявал контролирания вот, ние мислим точно обратното. Има немалки маси от хора, избиратели, които много лесно биха могли да бъдат манипулирани, като им се обясни, че вотът им може да бъде проследен, тъй като се знае номера на съответната бюлетина. Аз се надявам в кампанията, разяснителната по правилата, да стане ясно, че в кодекса действително се съдържат правила, които дават възможност вота да бъде такъв, какъвто трябва да бъде по Конституция, именно тайна. Няма да се спирам в подробности.
Вие знаете нашите основни разлики, това, че не успяхме изборен район чужбина, това, че не успяхме и ни стигнаха гласовете експериментално, макар да бъде въведено електронното гласуване, нещо, което считаме, че след време категорично ще се наложи като практика и в нашата действителност. Но, както се казва, времето е пред нас. Очакваме нови парламентарни мнозинства. Благодаря много, госпожо Цачева.